вечер на всички. Както виждате, еуфорията е доста голяма. Затова аз като Рико така без думи не мога. Затова нека да започнем. Честно казано, този клуб ме научи на много повече от това как се правят филми. Преди да стана част от кинотворци, никога не бях виждала истинска снимачна камера отблизо. Повярвайте ми, понякога, ето така в лицето ми беше, просто опита. Да. Като малка винаги съм се чудила как се снимат филмите, а днес стоя тук и съм част от един, за който съм безкрайно благодарна просто. Нямам думи. За тези 2 години разбрах, че зад един кадър стоят много повече неща, отколкото зрителят вижда. Безброй опити, грешки, повторения, умора, смях, песни много и страшно много труд. Нищо не става от първия път, но именно това прави крайния резултат толкова ценен за нас. Не работихме просто като екип, ние се подкрепяхме, вярвахме един в друг и заедно преживявахме нещо, което трудно може да се обясни с няколко думи. Също така е много интересно да видиш как една идея, която започва от едно събиране и една репетиция, малко по малко се превръща в един истински филм. И ето ни сега на премиерата на филма Изпит! Посетете я! Мисля, че най-красивото в нашата история е, че ние сме просто ученици, някои вече завършили, които правят филми от сърце. Не разполагаме с големи бюджети или професионални студия, но влагаме времето, емоциите и частица от себе си във всеки кадър. Тази премиера е и още по-специална, защото за някои от нас е и последна. Затова се надявам, че когато след време се връщаме към този филм, няма да си спомняме само за сцените в него, а и за хората, смеха, репетициите и всички моменти, които ни събраха. И най-накрая, пожеланието ми към всички нас тази вечер в тази зала е никога да не спираме да вярваме в себе си и да не се отказваме от нещата, които ни правят щастливи. Защото ние създадохме не просто филм, но и спомен, който ще остане за винаги в сърцата ни. Благодаря ви!